За този разговор и за този анализ. Сега отиваме към изборите в Благоевград, където също не беше лек денят. Още от самото начало там се знаеше, че проблемите ще ги има заради рязка и неочаквана смяна на голям брой членове на избирателните комисии. Впоследствие и с машините проблемите не закъсняха и всичко това доведе до тежък ден, стоически издържан и изпратен успешно от избирателната комисия. Повече обаче сега ще научим от Антон Чавдаров. Тони, здравей! Здравейте от Благоевград. Да, за спънките и за пречките в изборния процес ще си говорим тук с Мартин Бусаров, председател на Районната избирателна комисия. Господин Бусаров, каква е така общата ви оценка за справянето с тези избори? Ами, общата ми оценка е, че се справихме с организацията на изборния процес. Осигурихме в максимална степен възможността на нашите съграждани избиратели да упражнят своя вот. Приехме всички протоколи от секционните комисии. Пред добре създадена организация в зала 22 септември в областния център Благоевград и мисля, че можем да се поздравим с едни добре организирани избори. Не, че нямахте пречки, обаче и те започнаха още преди изборния ден с този внезапен отказ на 400-те члена на избирателни комисии. Как се отрази тази смяна рязка? Прав сте, няколко дни преди изборния ден се оказа, че следва да извършим множество смени в състава на секцията в нашия изборен район. Имахме вечер, в която получихме над 300 заявления за смяна от партиите, които имат право да излучат свои представители квотно в съставите на секциите. Работехме до късно, осигурихме тези смени, но остана въпросителната и всъщност отговора на въпроса до какво води участието на необучени членове на секциите в изборния процес. Видяхме го при приемането на книжата и материалите. Мога да кажа, че имаме около между 35 и 40% сгрешени протоколи в книжата, които получихме от колегите от СИК. Много ли е това? Ами много е. Много е. Цифрата между 30 и 40% означава, че от около 1200 протокола, близо 500 и 600 да бъдат сбъркани. Къде бъркаха всъщност най-много? Навсякъде. Навсякъде елементарни грешки се допускат в протокол от незнанието. Веднага се познава кога е техническа грешка и кога става въпрос за незнание и нежелание да се запознае с изборните правила. Грешките бяха най-разнообразни и най-често не се правеше така разлика между броя на господаватели, които са гласували с полагане на подпис в избирателния списък, броя на господавателите, които са дописани под черта в списък. И всичко това можеше ли да се избегне с обучението? Разбира се, можеше да бъде избегнат тази ситуация с грешени протоколи. Между другото, множество въпроси постъпваха в изборния ден по телефона на Народната избирателна комисия с отново нелепи въпроси. Имах въпрос дори от рода къде да си поставим машината за гласуване, на колко метра от стената. Така че сами може да се направите сметка до каква степен подценяват участието в изборите членовете. Имаш ли проблем с машините? Действително, в изборния ден машините създадоха така предпоставки за притеснение, тъй като в една немалка част, около 20-тина, може би 25 в нашия изборен район, машините започнаха масово да изпечатват къси разписки, така наречените дефектни разписки от машината, върху които не се личеше господателя какъв вот е упражнил. И тези малки бюлетини от машината не се пускаха в кутиите за гласуване. По-късно имаше машини, които изобщо не изпечатваха бюлетин от гласуването, така че създадоха известен дискомфорт. Благодаря ви, господин Бусаров. Разбрахте от Мартин Бусаров какви са пречките и спънките по време на изборния процес, който в крайна сметка завърши успешно в Благоевград. Ще коментираме темата с забавянето на обработването на изборните книжа. Изобщо